Здравейте, приятели, днес какво антиви да Сайло, Беамонт, Хейг, Хаг, Франция, 44-та година, но не видях коя дата, как ти е? Колко сме тука? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, плюс мен 10. Нали така? 5, да. Submachine Gunner, Rifleman, те само Rifleman има. И един снайпер, може би, да. Това усещам, че яко и съм готов да пръскам немски тикви. Да им хвърчат каските. Направя фойерверки от техните каски. О, такива полета не ми харесват въобще. Беше добра идея да го взял. Можех да напредвам аз и ще напредвам. Айде, вземете го! Толкова си секси, да е скравичке. Толкова си секси, умрява. Уу, big ass. Big booty bitches. Ах, ти гледай го, мръсния чакал. Не, ще ги изчистим, ама аз съм с снайпера, нали знаеш? Айде на, поздрав от мен. А, те умирали от пистолета? Така, чисто. Сектор клиър. Оле, как убих? Леле, какво става тук? Ето, този пистолет е супер добър. Вижте какво става долу вляво на компаса. А, бе, цели, значи отиваме на сега. Трябва да вземем, да превземем фармхаус, фермата. Каменната ферма, ами аре аз стигам там. Оле! Не е така в града. Сега ще ми метне на кратка. Точно във врата. А, момчета! Дай! Е, как можахте да оставите да ви убият, бе? Я заповядай. Определено, ако беше на ветеран, ще е доста по-интересно. Така, готово. Е готово. Сега барне плевнята ли беше, не съм сигурен. Имаше хубаво да се взема някакво оръжие. Най-добре. Така, отиваме към Б. То всъщност е там. Или към Е, че е по-близко. В
Отиваме към F, всъщност. Отиваме към F, това е... А, това май не стане. Мисля, че кметство или нещо такова трябва да е. Да. Бързо, бързо! А, момчета. Така, сега трябва да ръшнем някак. Аре, момчета, а така! Сега ще го почистим набързо. Вибере, горе ръцете! О! А. Вече с камън бих препоръчал... Бих искал да имам повече пистолета, но някак малко патрони. Не заради друго, защото все пак да игра с нещо ново сега. Така, още хора има, гати. Здрасти, здрасти, как си? Ами аз тук се гледам едно предаване през 99-та година. 44-та. Ами, да, да. Ай, чао, пич. Носите, бро. Така, и чистихме и това. Тяхното кметство там. Не знам как се нещо. Така, отиваме сега напред. Чакай само да ги унищожа те. Отиваме към Д. Това е... Ами... До къщата... Не мога ли го правя до това? Е тази къща, която е точно до пътя. Която може... Нещо като... Пост малко. Като наблюдателна къща, така да се каже. Защото е точно до... пътя. Няма да стане, няма да стане вашата, няма да стане, няма да стане. Ооо! Ето лохака. А. А, не, не в гръб, не в гръб, не в гръб, бе момче. Ай, прото ме мирен, ставим се. Нещам те ще си играем, взимай. Взимайте. Сега ти дете ме бив гръб. И аз те бив гръб. А, сега ти в гръб. Ами мерси, да, мерси. Мерси, че ме убий ти в гръб. Чувствам се по-ласкан от това твое действие. А, сега кой ще дойде в гръб, а? Кой ще дойде гръб? Никой няма дойде гръб, защото ще ги избих. Да. Отиваме към Е, където каквото е, което е. Така, някаква знакова къща, са обозначена къща. И тази. Кешлос, тор-тор. Добре, те хора не ходят за туалетната, е гати. Що питах? Що се заинтересувах също? А, калашник, чайте. Ето, малко ново оръжие. Добре, бе. Добре. А! Така, да, още B и C останаха. С
сега ще ми на къща се насочим, само сега долу това, ако е по-близко. Лека по лека сега, няма смисъл да навлизаме дълбоко в територията. Значи в Б. Отиваме на Б, което ще рече. А, е, това е вече нещо като хамбар. Не, не, тук не успях. Не ги виждам. Така, нямам някакво друго място за влизане. Окей, ето. Е, сега тук ще бъде забавно. Тук ще бъде много забавно. Така. Ръша ми се получи този път. Видяхте. А, фак! О, той има още нагоре. Еми хубаво, що има нагоре. А, готово, ние сме ги изчистили, де. Това не го видях. И остана пост офис. Пощата. Ми отиваме към пощата да си пратим... А! Това не го знаех. Нали, аз не че съм играл много. Тук е много готина гледка. Супер, супер. Те, пощата, това ли трябва да е? Я метам една граната, къде ще оцеля? А, добре, много съм точен. Хубаво. Само да не падна! Не! Не! Ай, Рос, какво правиш, бе? Тевър съм убият, сега няма никой да го мина това. Не! О, гък! Как се мина това нещо? Явно ми е малумен нещо, героя, не знам. Или аз съм малумен. Май, по-вероятно е първо. Добре, сега слез. Ай, сте токс. Е, къде сте? Аре, що? О, както да я пристане. Добре, ще забикля. Това ми искат от снайпер да умират. Окей. Ха-ха, не съм свикнал определено на играя с снайпер. Не! А, решах да умръзам малко пак. Много съм невнимателен. Така, явно се горе. Бъда внимателен.
пощата, аре. Добре, пощата е готова, мисля, че вече, да. Да, много яка мисия. Определено американската мисия пак е доста добра. И британските ставаха, но не чак толкова просто. Ами не знам, знам, те всяка една от кампаниите си е уникална с нещо. А, те ли сега трябваше да се качвам? Да, преди малко направих някакъв пус. Чак не искам да се качвам, но... Сега обаче, ако свърши мисията докато съм горе, означава, че съм направил супер прото. Бил съм супер про през слизането. Успешното. Аре, защо не мога да се кача? Добре, както е. Така, контратака. Къде е моите момчета? Я, не. И двамата с един патрон. Yes! А, сега ще изчакам, така си мислиш. Те са важни да ги убиват. Айде, пак не трябва да чакаме. Лошото е, че не виждам... Мортор гън, нали как се нарича? Тук не го виждам. А, хубаво, че изстреляха. Така. Е, там съм, ай. Пак успях така да направя. Добре, сега пък през листата. Там. Game safety. Минута е 15, е определено доста по-лесно от миналата. Тази мисля е доста по-лесна. А! Молец. Чувам, но не виждам. Ехе, спокойно. Е, пак ли е бас? С един патрон, два заека. Интересно ми това снайпер кафе. Абе, както иде, сега сипних стоя, тече. Най-сетне. Ту са нашите, да, имат звезди на корпусите си. Ехе, така, битка при Нормандия май свърша с това. Ако и тя е още, аз не видях аз началото, мога говоря глупости в момента. Всъщност Нормандията я минахме, така че
това е на хак, беше нещо, не мога сетя. Те битката при Нормандия беше спечелена в две мисии, пък... Сега на хак или нещо такова. Това малко кръче, в което трябваше да разчистим почти всяка една сграда и това беше на някоя на мисията. И накрая тук на това трябваше да се качим и с снайперчето да цъкаме. О, не! О, ес! Еднако сега го направих още по-добре. Окей. Отиваме вече към финал на мисията. Мисля. Нямам представа, но не мисля, че ще е по-дълга. Thank you! Awesome! I came to play! There's a price to pay! Time for you to get down on your knees! I came to play!